Аз съм Желю, вие сте в канала ми, здравния ми канал. Можете да сабскрайбнете или да се абонирате, да харесате видеото и да продължите да гледате как ремонтират улица Дондуков. Oh, no, no, no.
До нови срещи. Надявам се, че ви е харесал ремонта на улица Дундуков в София. Абонирайте се за канала, харесайте видеото и коментирайте отдолу. И харесайте Facebook страницата ни. Разгледайте другите лизмени или пиявични пияни. Ето, че сме тук на булевард Дундуков, където се извършва ремонт. По-точно циментира се нова трамвайна линия и както виждаме тук има петима работници. 5 работника плюс този, който е вътре в машината. Това са 6 човека, циментират една трамвайна линия. Много е интересно да се гледа. Ще ви оставим да се наслаждавате на остатъка от това клипче. Не забравяйте да се абонирате и да харесате страницата в Facebook. Което на мен лично не ми е ясно, е какво става с всичкия цимент, който се излива в пролуката на релсата. Как го изчистват? До сега не съм разбрала как става тази работа. Дали с маркуча с водата? Как изваждат цимента от самата релса? Защото виждате, че изсипват бетона директно от релса. Лопатата така изкарват всички бокуци от релсата. Ние ясно, може би вие ще разберете, нека да гледаме заедно.
мазилка. По-скоро цимента. Сега се присъедини и 6-7 работник, който явно дава разпореждания и е напълно необходим за цялата работа, иначе нямаше тя да може да се случи. 7 работник, да. Всички са много трудолюбиви. Единият използва маркуч вътре в цимента, в бетона. И мисля, че това е вода, която излиза от маркуча. Другият с лопатата разпръсква. Третият, както видяхте, държеше този канал на бетон, който излиза от камиона. Бетонобъркача, по-скоро. Имаме още един човек с лопата. А този път му държи, този държи нещо. Нещо стана. Сега се развикаха, сега един друг работник се присъедини. Той също ще дава някакви разпореждания. Евентуално, възможно. Но всеки си има работа, било то да гледа и да дава разпореждания, било да върши някаква работа. Всеки е отвлечен в към проект. Обичаме ви и ще се видим отново.